Случката е от преди повече от две седмици в района зад училище Братя Меладинови, разказа потърпевшия Ивайло Иванов. Той започна да дърпа към едно дърво и след това обикновено като го предърпам леко и се връща, нали? но тогава не се случи. Станах любопитен, защото тогава видях месото с отровата, която беше там. Всъщност аз не знаех каква точно отрова е, затова просто снимах я, поснах, за да може някой друг да я махне, докато аз съм на ветеринар. И това е общо взето. След като чухме на ветеринаря, той каза, че това е отрова за гризачи. Е доста бързо действаща. И така, че доктора направи всичко възможно и след това просто той повърна. Трябваше да повърне тая отрова. От групата във Фейсбук, където Ивайло пуснал снимката на отровата, не само, че веднага почистили района зад училището, но и дни наред патрулирали като зоополицаи, за да видят дали няма поставена отрова и на други места. Когато се върнах, вече хора бяха на мястото и почистваха отровата. И с тях се разбрахме те да проверят тази алея зад Братя Меладинови, която е велоалеята, аз главната. На главната нямаше нищо ново, но те откриха още няколко, как да кажа, гнезда. И на следващия ден те отново са открили на същата алея по цялото продължение, но вече без месо, просто разпръсната отрова. Ивайло призовава стопаните да внимават какво правят кучетата им, докато ги разхождат. Ако отровите са сложени в малките часове, така да се каже, няма как да се хване този човек, може би, не знам, просто трябва да се следи кучето какво души, защо се интересува от нещо и да се гледа какво прави всеки един момент, като детенце. Иначе няма как да се спаси. Ветеринарни лекари съветват, когато се забележи отрова, веднага да се сигнализира на телефон 112 или на полицията, тъй като има непосредствена опасност за живота и здравето не само на животните, но и на хората. Така че на първо място трябва да се обезопаси мястото. Задължително трябва да сме наясно, че и нашето куче може да попадне на тази отрова, да я погълне, така че телефона на най-близката ветеринарна клиника винаги трябва да ни е на бързо набиране. Също така можем да се запознаем с различни методи да предизвикаме повръщане. Въпреки че се очаква повече от зоополицията, тя е с ограничени функции и не отговаря на всички сигнали, свързани с домашни или безстопанствени животни. Ние очакваме много повече от тях, ние очакваме те да реагират, когато има нехуманно отношение към животните, има отретиране на животни и всякакви такива сигнали. За съжаление, те не могат да отговорят на тях, те отговарят единствено на сигнали, които касаят смърт и увреждане на животното. Моето лично мнение е, че има нужда от такова звено, което да бъде и с разширени функции, така че да можем взаимно да помогнем на обществото ни да повиши осъзнатостта си относно това как трябва да се грижим за домашните си любимци. От Сдружение Германо-Българска помощ за животните два пъти в годината организират благотворителен базар за набиране на средства за дейността на кастрационния център за бездомни кучета и котки, който се издържа изцяло от дарения.